Уважаеми представители на медиите, добър ден! Добре дошли на пресконференцията по повод откриването на завода на Litex мотор за производство на автомобили Грейс. Радваме се, че сте тук и че за пореден път в присъствието си подчертавате значимостта на началото на съвременното автомобилостроение в България. Благодаря на всички медии, които днес са тук с нас, както и на всички тези, които препътуваха разстоянието от различни краища на Европа до България. Позволете да представя участниците в днешната пресконференция. Отдясно на мен това е господин Litex, изпълнителен директор на Litex Motors и човекът начало на целия проект по изграждане на заводна компания. Господин Александър Крампов, главен консултант и производствен директор на Litex Motors. Господин Крампов има богат опит в менежирането на производството на световни автомобилни марки и за нас е чест, че той реши да сподели и да приложи опита си в нашия завод. Господин Иво Деков, маркетинг директор на Litex Motors и човекът, който успешно представи марката на пазара в България, както и човекът, който ще продължи да налага марката в страната и целия европейски пазар. Госпожа Ван Фанин, президент и изпълнителен директор на Great Wall Motor и човекът начело страна на нашите партньори по изграждане на завода на Litex Motors за автомобилите Great Wall в Европа. Господин Антон Дончев, директор в Litex Motors и постоянен представител на компанията в Китай. Колеги, след краткото изказване предлагам да оставим час за въпроси и отговори. Сега позволете да дам думата на изпълнителен директор на Litex Motors, господин Litex. Господин Трезиев. Уважаеми представители на медиите, за някои скъпи приятели, бих казал, добре дошли на този повод и уникален за нас ден. С гордост искам да заявя, че българската мечта за розно производство на автомобили вече е факт. За близо 2 години в сътрудничество с нашите скъпи приятели и партньори Great Wall Motor ние успяхме да изградим изцяло нов завод на Litex Motors за производство на автомобили Great Wall. От една страна това е огромна крачка в развитието на индустрията на страната, а от друга възможност за сериозно присъствие у нас и извън България с качествени, достъпни български автомобили. Litex Motors е единственият автомобилен завод у нас, който отговаря изцяло на най-високите стандарти в индустрията. Смело можем да кажем, че благодарение на технологиите и мениджмент системите, използвани в него, той е един от най-модерните в Европа заводи. В процеса на реализиране на проекта срещнахме наистина и доста трудности. Ние започнахме от едни горе поляни на село Баковица. В момента вие ще имате възможност да видите прекрасни технологични поточни линии, които произвеждат качествени автомобили. В процеса на реализация също така ние се сблъскахме с това, което в момента говорим всички. Това е тъй наречената икономическа криза. Считаме, че с изграждането на този завод ние ще успеем да излезем по-силни въпреки кризата. Скъпи приятели, в момента завода работи, той вече е факт. В него се правят автомобили на България. Това са нашите автомобили. В завода са заети основно млади български момчета и момичета. Това са 18-20 годишни деца, които с своята импулсивност, с своя характер и с единството на практика доказват, че в момента българите можем заедно да произведем в екип. От световните стандарти. И най-вече на най-тежките стандарти в Европа, това са европейските стандарти. Това исках да го кажа, защото на практика това е основното в политиката на нашата фирма. Политика на квалификация, на единност, на обучение, на дисциплина, на трудова единство. В нашия завод тези хора получават шанс да реализират и да създадат нещо, което преди не е правено у нас. Да произвеждат коли на световните стандарти, както вече казах. Относно инвестицията. Инвестицията в завода е значителна, като процеса на развитие през годините е нормално тя да продължи да се увеличава. Към момента ние приключихме с първата фаза на нашия завод. Истина
Истината е, че тази инвестиция ще се отрази благоприятно не само на развитието на региона, но и на националната икономика. Очакваме с приключване на втората фаза на завода ние да имаме назначени служители от порядъка на около 2000 човека. Това би се случило при пълния капацитет на завода, който е 50 000 автомобила. Мога да ви кажа с какво се състои самия проект. Значи, проектът се състои от изграждането на няколко основни цеха, цех за финално сглобяване, логистика, за заваряване, за боядисване, които обаче ще бъдат открити на различни фази. На практика ние в момента приключихме с първия етап, който е свързан с финализирането на цеха за финално сглобяване, където започва самото производство на автомобилите за търговската мрежа в страната и по пътищата на цяла Европа. Заедно с това бяха проектирани и изградени административна сграда, в която сте вие, съпътстващи сгради, склад за резервни части, който на практика е основният склад за цяла Европа на автомобилите като. Следващия втори етап, който очакваме да приключи до идващите 2 години, се обхваща изграждането на заварачен, бояджийски цехове, с които ще завърши пълния цикъл на производство на завода. Естествено, ние ще търсим и предложим на различни поддоставчици в страната и най-вече и в Европа възможността да обособят свои производства в близост до завода, като по този начин ще създадем индустриална зона, която в етап 2-3 на практика ще може да завърши пълния цикъл на едно автомобилно производство. В рамките на идващата година ние ще сме планирали да направим отворен ден за абсолютно всички български производители, в които ще дадем възможност на базата на разглобените всички възли и агрегати някъде около 968 на един автомобил, в случая на автомобила Litex C10, да могат да се запознаят с тяхните характеристики, за да можем да дадем право на българите, които имат желание, които имат воля, които имат възможности да започнем да произвеждат и да локализираме тези възли и детайли в рамките на Република България. Естествено, ние сме горди, че поставяме началото на съвременното българско автомобилостроение. Избирайки българските автомобили, потребителите от цялата страна ще изберат най-доброто съотношение в съотношението цена-качество, както на пазара, така и като качество на автомобил. А от друга страна ще подкрепят всички българи, които работят и работят в завода. От днес по пътищата на страната и цяла Европа тръгват българските автомобили, произведени в този завод. Затова бих искал да кажа, качете се на Great Wall, на Великата стена, управлявайте, ние ще бъдем до вас. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Терзиев. Сега искам да дам думата на господин Александър Крант, който ще представи своя критик и основните параметри на завода. Господин Крант, заповядайте. Good morning. I think first of all we need to acknowledge our partner, Great Wall Motors, a very professional company, and it's been a pleasure for us to work with them. The engineering specialisation and discipline has been quite fantastic, so thank you to them. I've never met a more professional bunch of people. Secondly, a little bit about the capacities and the statistics. This site around us is 500,000 square metres, so there's plenty of room for local suppliers to eventually move here. It's a good size capacity for expansion. We've designed this plant 2 shifts, 50,000 cars a year, so we've another shift spare, so we're happy about that. 2-shift capacity will employ 2,000 workers, as my good friend on the left has told you, and we can expand that with extra modules if necessary. So it's a very good design. When you go through the plant later on, because you'll check all the stuff we're telling you when you go through the plant, there's 84 stations, they call build stations, where the C10 Folix goes through, and each build station is manned by, and I will say this to you, wonderful young Bulgarian children. They're absolutely brilliant, and I'll tell you a little bit about them in a moment. The production cycle we said is 5 minutes per car, which those of you who do the mathematics will see adds up to 50,000 a year on 2 shifts. And the design is actually very flexible. It's designed for 7 models. So the modern trend of multimodal production is well entrenched here.
And the design people we used in China is Dongfeng, one of the premier design engineering companies in all of Asia. Top-class company. Let's tell you a little bit about the background of my coming here. I'm from South Africa, Scottish accent, but I've been in South Africa for 34 years. And I was with Nissan in South Africa for 12 of those years. I've got a fantastic team of specialists who came with me here. They're from South Africa, from Nissan. And between us we have 134 years of experience. So this is for us a very serious project. And the people that are with me made it happen. And I'm very thankful for that. We've got a top-class quality expert who's the head of Nissan Quality Engineering, the head of Nissan Engineering, production general manager of Nissan. So a lot of Nissan is in this plant as well as Toyota Way, and of course the number one way is the Great Wall Motor production system. So we've made a blend of this together, and our young Bulgarian workers have taken to this really, really well. To get these youngsters, I personally interviewed 350 engineers. And I will tell you that the Bulgarian education system to me is top class. It's better than most I've seen in the world. The engineer thinking, the education is really good. So we had a good base to work from, and we eventually chose 23. The average age of the management team is 25 years old. The average age of the worker on the shop floor is 19. They're fresh thinking. They're very global, and we're very proud of them. They're very flexible. You'll see when you go through the plant. You can talk to them. They won't bite you. So the skills and intelligence in this region are fantastic, and we've employed many local people. So don't listen to many stories going around that we've brought in 500 or 1,000 Chinese people to build cars. These are young Bulgarian engineers, and they're top class. So we must be proud of them. And please boost them when you talk about them. They are very nervous about today. They're very nervous about the situation, and you'll see them assemble the cars when you go into the plant. So please give them some encouragement, and all you're right. This is a new business for us, and we're very happy about it. What have we done? We've implemented a world-class visual management system. All you see in the plant, please look at it. Each individual is measured on his quality and productivity individually. You'll see pictures on charts as you go through the plant, graphs. Anything we talk about in management is on the shop floor in the system of green areas. So please look at it when you go through. We focus particularly on the quality of the product. This is a lovely car to build. The Litex C10 is probably the nicest, simplest and most attractive car in my career that I've built. So please don't have any worries about that scope of the field. Quality is good, the build quality is good, it goes together well, the materials are very good. We've tested them. In our official results, we're equal to, and in some cases better than most in our competitive field. We are also very comparable with our mother plant in China, so the guys have done a good job. When you go through the assembly plant, as I said before, you'll see that it's a lovely young Bulgarian team. They're fresh-faced, they're smiling, they're expecting you, they're welcoming you. They want the whole of Bulgaria to be part of this family. How do we expand this industry? How do we get it bigger? And I say we, I'm two years here now, and I'm starting to learn various Bulgarian words. Very nice people, we've been treated nicely. All the specialists have been treated nicely. We're part of the family. How do we grow this business? We grow this business by buying these cars. We grow this business by being confident that these cars can do the job. We will support our customers, so don't worry about that. This is a big undertaking. It's technically sound. The car is good. We will give it support. Thank you. Благодаря, господин Крам.